Продължаваме с следващата тема в днешното предаване. Какво е състоянието на морската вода край Варна? Има ли основания за притеснение, след като стана известен факта, че в началото на годината във водите на Черно море се изляло безконтролно количество хидравлична течност от платформа за добив на природен газ? Тази още теми ще обсъждаме в следващите минути с доктор Веселина Божилова, която е началник отдел профилактика на болестите и промоция на здравето при регионална здравна инспекция във Варна, която следи за чистотата на морските води край Варна. Добро утро, доктор Божилова. Добро утро. Преди дни се разшумя много у нас, след като колегите от вестник Дневник публикуваха информация за потулен, така да кажем, инцидент от Министерството на околната среда и водите от началото на годината, който е бил свързан с разлив на хидравлична течност под форма галата за добив на природен газ. Доколко опасно може да бъде тази течност? Има ли основания за притеснение сред населението 6 месеца по-късно? Първо, ние не изследваме за въпросните химични агенти. То трябва да се търси нещо, да се знае, че това нещо е налично и за да се търси. Но просто ние не изследваме по химични показатели морската вода. Това е първо. Второ, инцидента вероятно е станал навътре в морето. Тази платформа е доста навътре разположена, вероятно. А ние изследваме зоната за къпане по микробиологични показатели, по два вида микробиологични показатели, които биха представлявали опасност за човешкото здраве. Трето, нашия мониторинг започва от май месец, когато започва летния сезон, т.е. сезона за къпане. Тоест, тук касателство... От януари до май, предполагам, че въпросната хидравлична течност, каквото и да е изтекло, едва ли е стигнало и до нашите брегове и едва ли би могло да окаже влияние върху здравето на населението, но това биха го казали други компетентни органи, които са специалисти в тази област. И все пак не е ли странно 6 месеца да не се знаете? Пак казвам, това е изтекло в медиите, не знам доколко е така. Да. То станаха 6 литра, пък станаха 600, пък нали, малко така една, да кажем, медийна новина, докато няма точна информация. Толкова е изтекло, такова е количество, такава е концентрацията и тя е еди къде си толкова, пък до брега е толкова, докато няма такива данни, просто наистина всичко друго са спекулации. Да. Спекулации, както казвате. Какви са резултатите от последния мониторинг на морските води? Кога беше проведен той, да кажем? И какво показва? Последният мониторинг беше сега понеделник и вторник, но още резултатите не са готови. Ще са готови в понеделник, следващата седмица. Но до момента резултатите от майските и юнските проби, които вече трябва да са качени на страницата на регионалната здравна инспекция, са добри, т.е. са в границите на хигиенните норми. Сега има претенции от някои общини и от някои концесионери. Казват, че са добри, пък класификацията е задоволителна на нашата зона за къпани. За нас добро е, когато не представлява риск за здравето на къпещите се и те са едни определени стойности. Казвам ги за сведения на зрителите. Приемат се, значи, чревни ентерококи 200, 500 ешерихия коли, за да могат да се информират, като видят данните от нашите таблици за определена зона за къпане, да се ориентират къде да отидат. Но когато тези стойности са превишени, ние при всички положения ще информираме обществеността и вече предприемаме съответните мерки, които вече хората са ги чули и видели. Пък е хубаво, в крайна сметка, хората, наистина, които имат възможност да влизат в сайта на регионална здравна инспекция, да се информират, да знаят. При тези телефони, дето всички ги държат в ръцете си, това просто въобще не е проблем. И е добре човек сам да си получава информацията, да види класификацията на зоната за къпане, където той смята да ходи, да види данните от мониторинга към момента, как се движат, колкото са по-малки тези числа, толкова по-добре и толкова повече сте зоната. И човек да се ориентира къде да отиде, да не чака една информация, която ние сега казваме за предишния месец. Да. Има ли плажове, на които все пак има констатирани по-завишени нива на микробиологични показатели, за които следите? Към момента има по една проба някъде. Аз вчера ориентировачно гледах, предвид, че ще дойда в телевизията. На офицерски плаж има една стойност малко по-висока и на плаша с Парухово една стойност малко по-висока. Но общо взето са абсолютно в границите на нормата. Добри са резултатите на отделни плажове, са отлични. Да. Така че към момента нямам повод за безпокойство. Да. Казвате, че хората някакъв път дори при задоволителна констатация също се притесняват. Но това не бива да ги притесняват. Те искат да е отлично. Но отлично сега трудно, особено при урбанизираните варненски плажове и при, нали,
препълнените плажове сега събота и неделя, трудно би се получило отлично качество. Отлично е на по-осамотените плажове, където няма и такова антропогенно натоварване. Днес получихме един сигнал от плажа на Кабакум. Там има проблем с фекални води, с заустването. Имате ли информация там какво се случва? Ние получихме един сигнал, т.е. видяхме от медиите, че има сигнал за изтичане на води през паркинга и вливането през плажа в морето. Проведе се един мониторинг от вливането на тези води в морето. Взехме проба от мястото, но от морската вода е взета пробата. И другата проба беше извънредна проба от нашия пункт за мониторинг. Резултатите са добри. Сега тези други информации обаче, които има за вливане на отпадни води, нерегламентирано включване от сгради, които са, но не са в зоната за къпане, са малко по-отдалечени, малко по-встрани, там ние просто не сме органа, който е компетентен. Да. Относно законността на строежите, законността на заустването, там просто други органи трябва да се намесят. И ако има такива нерегламентирани включвания, просто да се отстранят. Няма нужда ние да вземаме проби. Има ли такова включване, то просто трябва да бъде отстранено. Трябва да бъде. Тоест, както казвате, съответно вече другите институции трябва да си вземат мерки. Да си вземат мерки, да. Си вземат, но да успокоим хората, в крайна сметка няма там. Ами към момента резултатите са добри. Да. Казваме наистина като цяло така, че оценката е добра за липсата на замърсяване на водите по крайбрежието в сравнение с минали години. Както трябва да направим една съпоставка. Към момента върви по-добре сезона, в смисъл по-добри са резултатите и дано да продължат така. Ние даже така разсъждаваме на темата и може би с тия ремонти се подстраниха някои нерегламентирани включвания, които са били в шокровия канал. И към момента офицера не са прекрасни стойностите, но не са и това, което е било преди години. Още на първо пробовземане да отчетем лоши резултати. Как ще се развият нещата, не можем да кажем. Надяваме се да са все така. Все пак има добра светлина, както се казва. Да. Могат ли продължителните валежи през лятото да окажат влияние на чистотата на морската вода по някакъв начин? Ами, ние очаквахме проливния дъжд, който се излява Варна тогава и непосредствено след него имахме пробовземане и очаквахме лоши стойности, особено за варненските плажове, но резултатите бяха в границите на нормата. Точно тогава за офицерски плаж беше констатирана една малко по-висока стойност за Пуешерихия коли, но беше в границите на нормата. Да. В тази връзка има ли така или очакват ли се по-скоро отклонения сега след последните валежи? Очаквате ли да има за Варна нямаше такива валежи в момента. Това, че в страната има... Вътрешността не мога да повлияят. Не мога да повлияят нашите... тук нашите води. Гражданите имат достъп до данните от всеки мониторинг, който провеждате. Както казахме, на сайта на Регионална здравна инспекция могат да се информират. Може ли обаче все пак да ги разтълкуваме за кои точно показатели следи институцията? Те са два показателя, са чревни ентерококи и Ешерихия коли. И за ориентация на гражданите, значи 200 приемаме така за гранична стойност, за безопасна за здравето. Казвам приемаме, защото оценката и класификацията на зоните за къпване се прави върху данните от 4 годишен период. Се прави статистическа обработка и няма такава еднократна стойност, която да се приема за добра, отлична или задоволителна. Но ориентировъчно за гражданите, пак казвам, да приемат 200 за чревни ентерококи, 500 за Ешерихия коли, като видят стойности по тях, просто да решат, че нямат повод за притеснение за въпросната зона. Какви могат да бъдат опасностите за човешкото здраве при едно къпане в замърсена вода? При къпване в замърсена вода, говорим за доста превишени от тези стойности, за които говорим, при здрави индивиди общо взето опасността е доста условна. При човек с здрав имунитет трудно би му се получило някакво неблагополучие. На хора с отслабен имунитет, с някакво хронично заболяване, по-възрастни хора, малки деца. Виждаме, че много малки деца се водят по плажовете, което за мен не е редно, но това е преценка на родителите. За тези хора би могло да се предизвика заболяване на отделителната система, някакви възпалителни заболявания на стомашно-чревния тракт. Макар, че и там е малко условно дали се е получил от морската вода или нещо, дето е консумирано около плажа от нерегламентирани продавачи на разни хранителни продукти, но въпреки всичко знаем, че децата и посягат и ядат неща и от пясъка, паднали на земята и така нататък. Така че
там биха могли да се получат неблагополучия и не би следвало да се водят децата. Особено ако има пък предупреждение, че има опасност, както много често се е случвало, забранена е зоната за къпане и въпреки всичко плажа е пълен, хората са във водата и не се съобразяват за забраната. Тук вече говорим и за културата на плажуващите. Една тема, която и много пъти сме обсъждали, но не винаги спазват вашето указание. Има ли такива случаи от предишни години? Ама тук казвате, че трудно може да се докаже всъщност дали е от самата вода или... Или от някакъв друг източник. Много трудно може да се докаже епидемиологично. Да. Има ли сме мисъл да правим такива проучвания и за кожни заболявания, някакви обриви, нали, които евентуално биха могли да се предизвикат и за стомашно-чревни някакви. Но понеже хората ходят при различни лекари, много трудно може да се направи връзката между отделните лични лекари, посещението на определена зона за къпане и данните за състоянието на морската вода. Много трудно би могла да се направи такава връзка. Трябва да е някакво много драстично замърсяване, някаква така тежка епидемия, не дай си Боже, от която бихме могли да направим изводи, че е причинено от морската вода. Да. Кои са плажовете във Варненско с най-чисти води тази година? Да кажем отличниците всъщност. Ами то е условно към момента, но плажовете на юг от Варна, значи след Аспарухово надолу, Фичоза, Черноморец, Паша Дере, Камбяла надолу, Шкорпиловци, гледах, че са отлични стойностите към момента на тя огромна зона за къпане, да. Разбира се. На север също от Бризовете нагоре, Свети Константин, Златни пясъци, въпросния Кабакум също с изключение там на една стойност, която така малко по-височка, също са добри резултатите. Така че към момента, пак казвам, добри са стойностите, дано така да продължи сезона. Да, през какъв период правите мониторинг? Ами мониторинга е два пъти месечно, като три зони, които показват по-колебливи резултати, офицерски, централен и южен плаж, правим три пъти месечно. Така че всяка седмица общо взето има пробонабиране. Изследват се пробите и на следващата седмица се получават резултатите и два пъти месечно се публикуват на електронната страница на РЗИ. В случай на замърсяване какво се правят там нататък? Ако се установят завишени норми? В случай на замърсяване има процедура, която е оказана в наредбата. Да. Взема се там след четвъртия ден, взема се след седмия ден, за да се докаже ако е кратковременно замърсяване. Ако замърсяването продължи и стойностите продължават да са неблагоприятни, се издава заповед за забрана за къпане. Значи трябва да се уточни, не се забранява използването на плажа, забранява се къпането в зоната. Къпане. Колко време може да продължи тази забрана и всъщност от там нататък какво се случва? Зависи една година, около повече от месец беше за офицерски плаж и разрешихме къпането едва ли не в края на сезона, просто бяха лоши резултатите. Да. Един път добри, един път лоши и ние не можем да отменим забраната, просто защото се поема риск за здравето на хората. Да. Но като цяло можем да кажем, че картинката е добра към настоящия момент. Доктор Божилов, аз ви благодаря за това гостуване, за ценната информация, която дадохте на хората. Отново да призовем наистина чрез нашия ефир хората да се информират на сайта на Регионална здравна инспекция за състоянието, дали има замърсяване в даденото крайбрежие или не на дадения бряг, за да знаят къде да отидат. И да, благодаря ви наистина за това гостуване.